Нещо като дядо Йочо гледа съм. И дядо Йочо как се нарадвам, така се радвам и аз на това, което се случва. Прекрасен Глуховец, аплодисменти! Благодарим ви. Усещаме, че не иска да се тръгва пред сцената, харесим. Е време да разберем коя песен открадна с един замах сърцата на публиката.